Здравейте хора! Що съм се станал? Здравейте хора! Днес реших да снимам влог, защото ми се снимам влог и да. Да. А? Не знам. Влог ли снимаш? Ще спомниш на една услуга? Сега няма да я казвам на влога. Може ще кажа. Ей, папа! Дай. Але ти кажи. Днес ще съм цял ден в страйца и заради той реших да съм. Няма да може да спомниш услуга по-стей. Защо е каква е услуга? После ще се седиш. Чакай, да кажа нещо така. Нещо за влог ли? Да, ще бъдеш така. Добре. И нали, както казах, беше цял ден ще съм в града и заради това ще снимам един цял ден на мен, нали. Ще се прибера някъде към 6 и там. И хора, сега отивам към магазина, защото когато слязох от автобуса забравих да отида до магазина да си купя една вода и сега отивам, връщам се в студеното да си купя вода. Да. Знаете ли какво? Добро утро. Знаете ли какво? Забравя съм се и парите. Днеска до 6 часа ще да стоя, нали? Ще да отида на той. Да, отдавна не съм. Ще да отида до това, да тренирам до фитнеса. То и сега мога, имам толкова пари, ама мисълта ми беше, че след това иска да отида да се постригвам, ама сега си забравих парите и няма да мога да отида да се постригвам, брат. И няма да мога да снимам. И ще трябва директно да отида към комплекса, където рисувам. Всеки понеделник. Да, тъпо, брат. Как може да съм си забравил парите вкъщи? Даже и съм си забравил парите за фитнеса, а остави фитнеса, даже и за вода няма. Забравил съм ги вкъщи парите. Нищо. Днеска няма да пием вода. И тъй. Днеска за какво да снимам влог и аз не знам то. Сега да отивам на фитнес, там да снимам, да отивам да се постригвам, там да снимам. Ама вече няма да мога да снимам. Няма да снимам. Ще е кратък. Хора, добре. Имаме храна, имаме пари. Ей, ей. Здравей. Ей, не. Оказа се, че съм си забрал и храната вкъщи, заради това. Батко ми дойде и ми даде храна и парите ми ги донесе от вкъщи. Благодарение на него. Да. Ще снимаме днес. Да, ще снимаме днес. Да, ще снимаме днес. Оп, здравейте хора. Сега се включвам от стаята ми. Сам съм и си прибирам нещата, нали? И ще отивам към фитнеса, оттам ще отивам най-после да се постригам. И да. И хора, в момента отивам към фитнеса. Минах през магазина да си купя една вода и няколко солетки, нали? Не знам, доядоха ми са и днеска имам гръб. Ще правим гръб, ще видя кои упражнения ще правя, ще снимам там малко. Не ми се много да снимам или не знам. Ще видя дали ще снимам вече. Ще снимам малко. След това ми на пострижка и на комплекс.
И хора, за съжаление не ми остана време за фитнеса и заради това отивам директно да се подстригвам. И да, остана за някакъв друг път фитнеса, защото закъснях, като излязох от училище, беше прекалено късно, за да отида в фитнеса, там половин-един час и щях да закъснея за... Нали, бяхме се оговорили с фризьорката, че около 3 часа, нали, ми това термина и, нали, ще да и късно, ще да закъснея за термина и да, сега отивам директно към фризьора. Фризьорка да посоча. Тук да си оправя чантата, че вземам си парите. Водата, само да се изпие хапчето. Добре, всичко е реди. Си прибираме чантата. Само за малко ще спирам видеото тук, защото в бекграунда има музика и ще ме баннат пак и заради това ще е с някаква друга музика, която няма копирайт и ще е набързо, защото съм снимал много и прекалено дълго ще стане видеото просто и да, насладете се! Cê é louco, meu Deus. Какая прелесть. Где черный пес? Успокойтесь. Здесь нет никаких собак. Запомните, если вы не бросите пить, через скорость он умрет. Слово «ру» и его смерть для вас означает одно и то.
Запомните, если вы не бросите пить, очень скоро умрет. Слово «ру» из его сердца для вас означает одно и то же. Да, бе. Да. Айде, момичета, хубава вечер. Хубав ден. Чао. Живи и здрави. Да. Това го снимаме и ще го благодариш. Най-като Бог. Ама не ми трябва да ми платиш авторски права, чуш. Мен си ми има дата, как да да снимаш. Ще те скрива. Постригах се. Готов съм вече. Съм с нова коса и сега ще правим hair reveal. Ето, hair reveal. Малко и късичко, доста и късичко. Ама нищо. Беше ми омръзнало от дълга коса и реших да сменя малко. Май е добре. Май е добре. Още ще оправя вкъщи, ще видя. Ще правим. Отивам към комплекса. Да отивам да рисувам и че към 6 се прибирам. И да. Не знам. Дали ми ходи ли ми, не знам. Малко и доста късо, не знам. Добре, ще се видим в комплекса. Не знам, просто пишете в коментарите дали ми стои, дали ви хареса и сега. Влизам в комплекса, малко закъснях. Но нищо. Така се случиха нещата. Здравей! Здрасти, Кадир. Здрасти. Здравей! Слухай там, като скаш някъде нещата. Добре. Оказа се, че не съм. Свали краката, слънце, бое! Не! Залез на нас. Сядай при нас. Ей, там има място, къде си мама, сядай. Къде е свободно? Айде, сега как ги изголи. Андрей. Ей,
Имам само две в казака, че нямам повече. Имаш много един. Айде, Нори. Нори, айде. Оп, надявам се, че се вижда нещо. Стоя пред кафемашината, за да снимам този кадър. Прибрах се в село и ще отивам към вкъщи при мама и децата. И да, айде да тръгваме. Няма да се виждам по пътя. Аз няма да снимам толкова, няма. Ще снимам, ще говоря, когато има главно светлина, защото да ме видите. И да. Не знам, ако светна флашка. Е така, дали ще има светлина? Не, никаква. Или? Не. Никаква светлина няма. Нищо. Да остане светнато пък. Защото една уличка няма ток и светят ми зъбите. Тук има малко светлинка. Рисувахме. Нарисувах си... имах една рисунка на Спайдърмен... Не, на Майлс Моралес Спайдърмена, нали? Оня... дет се излезе наскоро анимационния филм. И рисувах него, нали? То всъщност рисунката ми беше от още предната година. Ноември-декември месец, но бях рисувал за конкурси и тази рисунка ми остана за довършване и заради това я довърших. То аз го показах във влога, но ето тук ще го сложа. И да, завърших го. Така, мисля, че се получи добре. Бекграунда, нали, фонът, чакай, е тук. Фонът го направих без да искам и стана много добре. Да, и фонът накара да изпъкне Майлс. И да, мисля, че стана добре. Оп, не ме виждате, нали? Сега се виждам, нали? Да. Прибрах се вкъщи. Пред вкъщи съм. Пред къщата съм си. Не е моята, де. Ама живе вътре. Да. Да отворям вратата. Оп. Да я затворим. Сега ще ги видите.
Hello, Shed. Uite. Aha. Щя да Ко гледаш, бе, Кадире? А? Ко гледаш, бе? А? Цял ден човека... Нова прическа имам, заради той ли не ме познаваш? А? О, hab ich nicht gesehen. Не ме познаваш ли? Сега ще те вземам. Хайде, ела. Май Freund. Seviner. Aga yemon. Kaditso. Suçana benziyor. Ne bak? Разбавил с спис. Как се успокои. Вил Смит, но съм като на Вил Смит. Гъската и се успокои. Дано да спи. Гледаш. Последния матч. На тебе спилите се, бе. Спилите се на тебе, бе. На тебе спилите са. На тебе спилите са. Кажи нещо. Какво да кажа? На влога. Какъв е Бог? Снимам Кой влог. му безвишен дербиери? Та сложа ли, бе? Не демек Балтазар. Балтазар ще ба. История да не вада или Балтазаром. Е, дай да се сваля. Чему? Бана не сораски ли? Ще държиш ли? Ари, дръж. Дръж, ари. Снимай се, кажи, аз съм Катрича. Дръж, де. Баба Камая. Дай ми една лопата да се... Ари, Кадирчо, да завършим видеото. Да правим аутрото. Ари, ела тук. Ами друго, можеш ли? Турба, късано. Ари, ти приказвай. Ехе. Отей тук да абонирайте. Ай, таз доли. Алис, батенци. Ела, Ари. Няма, ела, Ари. Ела. Ела. Добре. Аз тук. И така, хора. Ако сте изгледали видеото до сега, лайкнете се. Пишете някакъв коментар, ако искате. Добре. Хайде. Хайде, хайде. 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 Па. Хайде. Хайде. Да. Да. Хайде. Да, Яп. Хайде. Да. Хайде. Да. Хайде, бе. Хайде. Хайде, спри видеото вече, бе. Кадире. Кадир. Чао, Яп. Хайде. Чао. Хайде. Чао. Гледай, де. Чао.